България, къде си, майка? Митаче, къде си, мамка му стара, Митаче? Шапката Нью Йорк. Обаче това, майка, най-богатия квартал. Знаете, за мен само най-богатото. Нью Йорк, Манхатън, Беверли Хилс, майка, където мина всичко. Сега много от вас ще кажат, Митаче, покажи да видим тази кола, майка. Ние нямаме такива по нашите български улици. Пичове, знаете, С-класа. Вие няма видите ми маршрутка в автобус, градски транспорт, няма как да стане. С-класа, невероятна, по поръчка направена 2016 година, само на 18 222 мили, хора. Чисто нова и нали знаете, като мои хора ще има безплатна доставка до всяка една точка на България. Даже и за вас всички в Германия, Холандия, Испания. Искат да имат кола от Беверли Хилс, от Палмиче. Бат Митко ще ви покаже, майка. Ще ви покаже. Просто колата е съвършена. 22 инча. 22 инча. Такава джанта в България никога няма да има. Универсална кола, лимузина. Лимузина. Само да ви кажа, днеска цял ден джитками, хората викат, братче, това тук световните известни, актьорите ги нямат, бе, майка. Еми това е, мога да си го позволя. Ей, тия всички пичови тук, се тия автобусчета, викат, това е някоя звезда излиза от там. Ей, сега, братче, хапнахме на обяд, Беверли Хилс хотела, майка, универсално, няма да ви казвам, обяда ми струва $620, пичове, но това е, мога да си го направя, позволявам си го. Затова, пичове, ето, универсална за всички, които искат директно от Беверли Хилс. Айде, майка, и пак ви казвам, първите, който иска, той ще вземе. За другите, само ще гледате снимки и скриншотове. Това е. Айде, живи и здрави!